Здравейте! Правим това кратко видеоревю, за да отговорим на вашия интерес и най-често задаваните въпроси, свързани с обновени устройства с фокус лаптопи. Как ще получите поръчен от нас лаптоп? Той винаги ще бъде придружен с тази специализирана опаковка с цел безопасен транспорт. А вътре ще откриете и оригинален адаптер, с който да зареждате максимално качествено вашата батерия. Продуктите ни са разделени в 3 класа. Клас А, А- и клас Б. Всички продукти са с изрядна функционалност и гаранция от 12 месеца. Може да закупите допълнителна гаранция, можете да закупите и лицензиран Windows, като в този случай продуктите идват с всички необходими драйвери и готовност за работа при вас. Предимствата на обновена техника от Restock BG. Всеки продукт пристига в неговият натурален и автентичен вид, без извършвани козметични манипулации с цел прикриване на несъвършенства, което пък да повиши цената изкуствено към крайният клиент. Също така е на разположение 14-дневен срок за връщане. Продуктите могат да бъдат закупени на изплащане без оскъпяване. Също така всяка поръчка над 300 лева се изпраща за наша сметка и е безплатна за вас. Доставката е до един работен ден след потвърждение от наша страна. Обновена техника от Restock BG. Пестиш пари, не пести качество.